Тоест, да бъдем, значи, опитайте се да бъдете с повече сами, отколкото да общувате. Това се нарича обикновено, значи, аскезата на общуването е мълчанието. Аскезата на говоренето. Обикновено жените твърде много говорят. Пред цялото време говорят, нищо не казват. Като се върнат, почват да се споделят. Но те и мъжете горе-долу правят така. Тоест, навсякъде трябва да въведете една обратното на това, което сте правили. Това се нарича обикновено privation. Privation, т.е. привацията означава липсата, ощетяването. Значи, вместо да говорим, да мълчим. Знаете ли каква е ролята на мълчанието? Сигурно знаете, защото древните гръцки философи са мълчали даже години. Ролята на мълчанието е да изтрие думите на великите други, които ни превръщат в имитации на тях. Тоест, ние не можем да достигнем до собствената индивидуалност, защото непрекъснато сме пълни с изречението на другите. Значи, ролята на мълчанието. Една друга техника, много важна, искам да ви кажа, това е техниката за... аз ви казах за... Най-важна е техниката тази, вижте, за да влезете в едновременността, нали, в ясновидството, трябва да влезете в всички времена. За да влезете в всички времена, трябва да влезете в едновременността. Нали, за да влезем в съзнание, трябва да влезем в едновременното време. За да влезем в едновременното време, трябва да се научим да скочим в мигновението. Защото всеки миг представлява един безкрайно... Всеки миг представлява един безкрайно дълъг коридор, който веднъж започнат от избухване световното нищо, никога не спира. Миговете обаче течат перпендикулярно на нашия живот. Ние се движим, нашите тела се движат между миговете. Ние всяка една секунда, влизаме в секундата, но ние не оставаме в нея една фуга. Тая жестока фуга на времето непрекъснато ни издърпва. Да. Стремежим да се задържим повече в мигновението, но за да се държим в мигновението, това е най-важният момент. Трябва да се упражняваме, да изключваме, ето най-важната техника, ставаме и слушам, да се упражняваме, да изкривяваме стрелата и посоката на времето в перпендикулярна посока. Защото някой няма да може да влезе в мигновението. Значи, за да влезе в мигновението, правим така. Аз обикновено времето се движи from my left brain to the right, от лявата хемисфера към дясното. Ние си казваме така. От лявото няма да позволявате времето да минава към дясната хемисфера, си казвате отивам нагоре. От дясната също отивам нагоре. Тоест, трябва да прекъснем движението между двете мозъчни хемисфери и да отиваме up, перпендикулярно нагоре. Въпросът е, значи, вижте, всичко свършва оттам. Времето не може да се спре. Когато древните мъдреци говорят, че времето трябва да се спира, за да станем безсмъртни, това са големи глупости. Съвременната физика и моите изследвания върху болни, физика и прочие квантови доказаха, времето може единствено да му сменим посоката. Няма да му смените посоката в остър или прав ъгъл, а само перпендикулярно. Сега вижте, всеки един от нас е една индивидуалност и неповторимост. Неповторимостта идва като всеки път световното нищо избухва с нов импулс на неповторимост, на нашата оригиналност, на нашата неподражаемост, който импулс тече в дименсия перпендикулярна на предидущата, на антецедента на консеквента. Значи, ние трябва да се стремим да изкривяваме времето в перпендикулярна посока, за да може да скочим в мигновението. Там, където Моцарт чува 37 минути в един акорд, там, където Пуанкаре вижда теорема на 26 страници, събрана в половин милиметър. Значи всички големи гении на науката и изкуството обикновено умеят безсъзнателно, затова е гениалността, да скачат мигновението. Аз направих още преди години, осъзнах какво правят гените, аз в малка степен и го създадах като съзнателна техника. Сега, значи трябва да се учим да изкривяваме посоката на времето, перпендикулярна посока, да не се движим нито наляво, нито напред, нито назад, а нагоре. Разбирате ли? Да. А как да го ставим? Техниката на стрелката на часовника. Не сте ли, може би в някои интервюта знаете? Опитвайте се последното нещо. Секундната стрелка на часовника, да ни даваме, гледате секундната стрелка, 5 минути всяка вечер и всяка сутрин, не повече. Той имаме една жена, бивша студентка, която сега, това също и стоп-ейджинг, Литъл ще ви помага да... Как ще кажа стоп-ейджинг? Да се спре старенето. Да, ние остаряваме що? Защото отиваме към бъдеще. Бъдещето е старостта, нали? Колкото пъти повече се упражнявате да живеете повече в мигновението, вие спирате, забавяте старението на клетките. Има една студентка Копенхаген, тя е 54 годишна, изглежда на 34, може би. Тя от 5-6 години упражнява това. Само с спирането с иконната стрелка. Тоест, ние давайте, вие не можете да спрете, тя се продължава. Но самото усилие в мозъка да не даваш от 4 да ходи до 5, да не даваш от 5 да ходи до 6, това вече упражнява мозъка да може да спира тук времето в тази посока и да го изкривява. Да. А само, че обаче ви кажа, че аз обикновено вече спирам
Не само това. Ако го упражнявате някакво известно време, да. Но значи първата техника, опитайте се с секундната стрелка да ни позволявате само 5 минути, тя си отива. Но вие продължавате да упорствате. Тя отива на 5, вие казваш, ти настоявате 105, казваш и мислено, заповядваш, нали? Тя отива на 6, така. И това нещо, упражняването ви кара, нали, и си казвате така. Don't move from past to future. Не се движи от минало към бъдеще, а се движи от минало към present, към това великото настояще, нагоре, към бъдещето, да. Тоест, това са едни конкретните техники за изкривяване. Значи, запомнете, за да влезем в съзнание, за да станем ясновидци, трябва да влезем в съзнание. За да влезем в съзнание, трябва да влезем в едновременността, която обединява всички събития, всички минало, настояще и бъдеще. За да влезем в едновременността, не можем да влезем в едновременността, ако не се научим да се задържаме повече в мигновението. Мигновението трябва да си го представяме като пропаст, която трябва да скочи. Най-трудно се изкача в мигновението. Как? Най-лесно се излиза, защото инерцията на нашето тяло е толкова силна, че тя ще те извлече. Въпросът е поне 2-3 секунди. Ние обикновено